Епископия в Македония признае Българската църква за църква майка и общата ни история още от времето на възникването на самата Охридска архиепископия, екзархията и така нататък, Българския свети синод да ги признае. Това е правилното решение. Като историк как го коментирате? В смисъл? Като историк ще ви кажа. На времето църковното издателство имаше една прекрасна книга за Охридската архиепископия на професор Иван Снегаров. Който я прочете, ще разбере за какво става дума, като говорим за Охридска архиепископия. Когато погледнете изказванията на първият охридски митрополит Теофилак Охридски, ще ви стане ясно за какво става дума. Ако погледнете историята, видите, че до 18 век там се служи на църковно-славянски, а в по-голямата част от България всъщност исляма налага на сила своите догми, ще разберем за какво става дума. И най-накрая, ако имаме в предвид факта, че до 1913 година епархиите в днешна Република Македония са били част от Българската православна църква, Българската екзархия и са прогонени насилствено от сръбските власти тогава. 5 български митрополити са изгонени от епархиите си. Тоест, ние няма какво да делим. Тези хора са били част от Българската православна църква, от Българската екзархия. Храмовете в Македония в по-голямата част са градени по времето на Българската екзархия. Има история, има традиция. Защо трябва да се подаваме на външен натиск или по-точно от Светия синод? Защото такъв има. И аз ги разбирам, те се намират в тежка позиция, защото няколко православни църкви ги притискат и създават проблеми.